Ам... Той каза съвсем мъничко, но аз през времето, в което той там се занимава с това, аз много страшно важна задача. Ставя това тук. Кача от тук. Да взема тази машина всъщност. Не! Добре. Добре. Да взема това. Така, там разни. Взема. Върна това място тук. Имам въпрос към наистина хората, които играят. Как се маха това нещо, което остава след не мога да се сетя как се каже. Това зелено. Така, аз все пак ще се взема този трактор. С него ще прибера хайдърът. Чакай. Хайдърът. Да мога да го... Все пак да не го валидирам. Че... ще има дъжд, който го но все пак. Да си я пребрам все пак. Зная от Дали. Пребрах ли кое е въпросът? Така би трябвало да съм пребрал. Зарязваме това тук, опа. Вземаме ремаркет, което се надявам вече да е готово. Не, то се още. Исках да кажа, че не ремаркет, е просто тот, който съм оставил там да работи, да е готов, ама все още работи човека. Аз в същото време, по принцип, ще отида. Там не мръза да станете из педалите. На монетата, пък аз винаги го бъркам на това тук. Аз какво превозвам? Аз съм на Марлей. Опа. Не, на Уид съм. Супер. Уидът е малко по-скъп. Чакаме Джануари.
Понеже не знам как след януари... Значи... Не, това... Това е януари, да. Да. Аз изобщо не мисля. Януари чакаме. Стане. Кажа така. Значи от 45 но 20 минути ми чакал тук. Без да мърдна, без нищо да правя. Нека да видим. Всъщност, ето това е главен проблем. Там си игра. Как? Трите са нещо. Аз знам какво е това нещо си, но вие не знаете. Трева. Спонса, всеки знае какво е. Казвам го на шега. Вече е януари и се надявам да мога да ги продам. Идваме тук. Так, плейс. Опа. Идваме на ето това тук. И сега търсим някое мигащо. Така. Ето тук трябва да дойда. Това означава да мина така. И тук да таковам така и така. Добре. Прави огледалата в тази игра да работи. Физически да дават някакво обучение, а не да е на размазан. Чането. 5000. Ох. Нека всъщност сега да видя аз какво мога да съдя. Абсолютно нищо. Котон мога да съдя след малко. След 2 месеца мога почти всичко да съдя. Ето ли какво ще направим? Ще видя октомври, ноември, т.е. септември, октомври, коя култура е най-скъпа? 1100. Канулата е 2200. Sunrise. Добре, за сега е Soulbird, който е страшно скъп, но юли ще бъде хубаво нещо. Добре, другите култури не мога да ги таковам, но Soulbind
има доста рязък спад. Но иначе макса му е почти 4000. Като си е доста. Идваме тук и да видим те кога се седи. Август. Така че, нека да отидем до август, да купим абсолютно всичко, което ни трябва за него. Така, идваме тук. Тук. Чекаме след август, което се преместим нагоре. Така, аз всъщност имам въпрос какво се нуждая. От какво се нуждая. Така, хайдърът ми го поддържа добре. Така. Добре, нека да проверим все пак. Това нещо обаче ще ми трябва. И ще ми трябва не само то, а пък и ето такова чудно чудо. Така. Най-скъпото. В момента мога да си купя най-скъпото по принцип, но няма за какво. Нека все пак да видя всъщност какво мога да си купя с... Добре, това е готино. Тези трактори са доста скъпички, които е много хубаво. Добре, всъщност какво имаме на намаления? Много скъп, не мога дори да си го купя. Така, какво казахме, че ми трябва друго? Трябва ми и... Хечите много ефтини, бе. Направо безплатни идват. Нека само да видя къде бяха тези ремаркета, които ми трябват. Всъщност не, нека да не е ремаркето, а да видя... Това е... 30 000, 25 км в час. По-скъпи са тук вече работите. Да видя тези колко бяха. Не, знаете ли? Ще купя едно ето такова. Нека всъщност да видя, ми е много интересно какво друго имаме като коли. Почти нищо. Добре, да даваме дестинация на това. Set destination. Тук. Vehicle. Бих ползвал обаче. Това не за трактор дела.